Гола на Славомир Илиев от Добруджа получи най-много гласове от зрителите на Ринг БГ и беше избран за най-хубав във втория кръг на първенството. Ето и 5 нови предложения, за които може да гласувате в сайта на телевизията ring.bg. Започваме с страхотния гол на Димитър Илиев от Монтана. Предложение номер 2 за хубавото попадение на Йордан Юруков от Черно море. С този гол моряците победиха Академик София. Предложение номер 3 за Александър Александров от Левски. Този гол обаче не позволи на Левски да стигне дори и до точка при гостуването на Черноморец. Предложение номер 4 от Б групите. Много хубаво попадение на Росен Каптиев от Дунав. Петото ни предложение също от втория ешелон. Страхотен гол на Антонио Ласков от Вихтен.